Здравейте хора! Второ видео продавам още едно АТВ. Това АТВ е в по-добро състояние, хубаво е, няма седалка, което е един от проблемите. Резервоара няма капачка, защото е счупено, но иначе това е резервоара не е от това АТВ, това е самоделско АТВ, ние сме си го направили, само един такъв модел съществува. Двигател е 80 кубика с съединител, като набирате обороти с газта, има си копче за изгасване. Като цяло АТВ-то бръмчи много, не е подходящо за хора, които обичат да спят дълго време, защото ще се раздразнат, ще викнат полиция, могат да ви го вземат. По-скоро за селата, за по-тихите места, някъде горе по полето. АТВ-то работи като цяло. Километраж може да направи до около 45-50 км може да се движи.